Чая Exorcism. Тя не чадни ка. Само детско. Той има още една такава. Ето се вече интересна, каква е. Put the bodies here. Колко се използва? Да, без гомесници. Да, издари къде е култва. Съм дит с боеприпаси. Нишани. Да, децата. Искаш ли shit stick fight? Another shit stick fight. Какво ли беше? Няма да ти кажа никъде да се мъчиш.